Господин Чуков, в Народното събрание обсъждахте законопроект за мерките по време на извънредно положение. Как премина дебата? Аз открих дебата по тази точка, защото през последните дни се наслушахме на много анализи на икономисти, анализатори, обикновени пейнкилери, които говорят само за това колко е важно икономиката да не пострада, колко е важно бизнесът да бъде съхранен, колко е важно банките да продължат да оперират, колко е важно застрахователните дружества да продължат да работят. Никой от тези хора, анализатори и така модератори на общественото мнение, не се загрижи за обикновения работник. За този, който трябва да живее с постоянно насаждания страх от всички мас-медии, за този, който трябва да храни децата си, за този, който трябва да си плаща кредитите, за този, който трябва да си плаща битовите сметки. Никой не се замисли за работника, всъщност за българина. Замислиха се за наднационалния капитал, знаете, че банките повече са чужди. Замисляха се за това, че казаха, трябва да се пазарува от търговски вериги практически, които са наднационални, които изнасят печалбата си от България, не от малките квартални магазинчета, които всъщност задържат печалбата в България и съответно тия хора си хранят семействата. Трябваше това да бъде казано на висок глас, затова направих възможното първи аз да се изкажа, да задам тон на дебата, както се казва. Но, за съжаление, след това дебата премина в обичайните депутатски битовизми, захващане за дадена запетайка, за даден абзац, да бъде или да не бъде включен в текста. Но цялостната картина, общата картина, идеята на този закон е как ние като българи да преминем през тази криза по възможно най-добрия начин, най-съхраняващия начин за нас българите. Едно е наднационалния капитал, друго е българския капитал. Българския капитал, това са хората, това са българите. В този ред на мисли, какво предложихте конкретно от Атака? Предложихме по време на действащото извънредно положение граждани, които решат или нямат възможност да плащат своите кредити към банкови институции, към бързи кредити също. Знаете, че те действат много агресивно тези фирми за бързи кредити с много голяма лихва. Гражданите по време на извънредно положение да имат правото да не плащат вноските си по тези кредити, защото просто нямат възможност. Засегнатите граждани, това има предвид хората, които са заболели, хората, които са послушали властите, а именно това социално дистангиране, разбира да се останат вкъщи, те да не плащат тези вноски. Да, след това ще ги платят, но те да не плащат сега, належащо, този момент, точно датата от месеца да плащат тези вноски. Също така предложихме въобще по време на извънредното положение да не се плащат лихви, да отпаднат лихвите по тези кредити. Едното е забавено плащане, първото, което казах. Второто, което предлагаме, е лихви да не се начисляват в периода, когато има извънредно положение. Защо? Всеки може да си отговори. Защото, пак казвам, бюджетите са натоварени с много и здравни консумативи, лекарства и така нататък, с посещения и по болници, не дай се Боже, с организиране на логистика и на други неща от първа необходимост да бъдат доставени до семейството си, ако си решил да стоиш вкъщи. Третото, което предложихме, е да се въведат пределни цени на стоките от първа необходимост, това, което се нарича малка кошница. Така образно казано. Да няма спекула. Всъщност да няма спекула. Знаете, че има достатъчно доста недобросъвестни фирми, граждани, които вече се забелязва такава с лекарствата. За съжаление. Фирми и организации, които си позволяват в такъв кризисен момент да натрупат бърза печалба, да ударят кьоровото. Обаче това не мога да бъде съгласни с него, не мога да допуснем като законотворци, като хора, които би трябвало да представляват народа си в избирателите си в Народното събрание, а не да се загрижим пак с това, което започнах, за банките, за сектора, за не знам всички глупости, за някакви чурбаджи от чужбина, дали тук интересите им ще бъдат запазени, а трябва да гледаме българския нашия народ. От Атака повдигате социални теми, говорите за обикновените граждани. Извинявайте, но това не е ли работа на народните синдикати? Аз и това казах в част от изказването ми, като депутати, които бяхме така отстранени от парламентарна група. Времето за изказване не е толкова, колкото ни се иска и не може да се покрият всички теми, които искаме да покрием. Синдикатите, естествено, както има кризисен щаб, който отговаря точно за здравето, нали? В коя болница да отиде този пациент, в коя болница да не отиде, в къде да се направи изследване, кои изследвания, как, какво.
трябва да се направи кризисен щаб, който така най-удачно е се ръководи от социалния министър Сачева, с всички така, с мнението, което имаме за нея, но въпреки това, това е човека, който е в правителството, който непосредствено общува с финансовия министър, с здравния министър, с министър-председателя. В такъв щаб трябва да влизат синдикатите, които не им чух много ясно изразена позицията в тези дни. Те говорят така общо пожелателни работи, как трябва 60% там от една стойност да бъдат запазени, но не отвориха дума за тези кредити, за това, че работника има право да се труди. Това е записано в Българската конституция. Член 48 казва, че държавата е длъжна да осигури условия този, който има желание да се труди, съответно да получава приходи. Синдикатите не ги чувам по този въпрос. И както винаги ние от Атака изпълняваме това, което синдикатите трябва да правят. Помните, когато поставихме въпроса за пенсиите, за минималните заплати, когато поставихме тези въпроси 2011-2012 година, февруари 2012 година, когато поставихме въпроса, ами те тогава мълчаха. Те тогава даже някъде се бяха прокраднали мнение, какви са тези неща, не е работа на политическа партия да ги говори. Ами викат, ние ги говорят синдикатите, естествено, че е работа, ние се представляваме избирателите. Хората, които са се доверили, които са гласували за нас, които знаят и разчитат като последна опора, ако щете, ние да защитим техния интерес. И този въпрос поставихме, естествено. Министър Сачева, не очаквам от нея адекватен отговор, но не може и да каже, и от тук нататък да каже, ами то никой не го е казал, никой не го е предложил. Напротив, предложихме го днес. Господин Чуков, чуха се ужасяващи думи от трибуната на Народното събрание, отправени от заместник-председателят на Народното събрание. Ужасяващи думи срещу вярата, срещу църквата, срещу Бога. Какъв е вашия коментар? Говоря за изреченията на господин Валери Симеонов. Завършен безбожник, това ми е коментара. В такива времена, които виждате с ежедневието, рязко се промени, да кажем, от преди няколко месеца. В такива времена трябва да имаш упование. Естествено, че упованието е вярата. Ми той е Сталин по времето на Великата отечествена война в трудните моменти. Ми той отвори от църквите тогава, защото знае, че вярата крепи, вярата дава и кураж, и дава сила да се справиш с трудната ситуация. В такъв момент заместник председател на Народното събрание, първият председател на Народното събрание на Тим Първи, след колко поколение, след колко ръководство на Народното събрание да попадне такъв екземпляр за заместник-председател на Народното събрание, който говори такива сквернословия по отношение на църквата, толкова грозно се изразява и толкова безумно да се държи. Така поинтересувах се днес, проспитах за какво била цялата работа. Той бил направил църква в Бургас, направил с помощта слател, дал някой лев за църква в Бургас и след това по всички правила на религията, тази църква трябва да стане собственост на Българската православна църква. Той обаче, понеже бил дал пари, не му се давал преотстъпвал имота на църквата. И от тогава той мрази църквата, този човек. И в тази църква, която за Бургас оттам явно е тая неприязан, която беше проявена и по отношение на Руската православна църква. Това, което казвате, отвратително, с извинение. Това е някакъв местен квартален битовизъм, който той го преекспонира през позицията си на заместник-председател на събранието и го прави едва ли не кауза. Еми, нека те, които евентуално са останали така с лека идея, че може да гласуват за Валери Симеонов, ми да се дадат сметка за такъв човек, който основна човешка ценност, каквато е вярата, която ни е съхранила толкова години и толкова столетия. По такъв начин да се отнасяш е абсолютно безобразие. И в един определен момент ще трябва също да се вземе отношение от това Народно събрание по отношение на заместник-председателя на Народното събрание. Знаем, например, че Димитър Главчев за много по-малка грешка беше отстранен от председателския пост, заеман от него тогава председател на Народното събрание. Заместник-председател, който на официални мероприятия, тържества и така нататък, може би застава до църковни лица, който представлява народните представители, когато те не могат да бъдат скупчени всички 204 човека на едно място, който участва в делегации в чужбина. Този човек си позволява такъв език. Абсолютно безобразен. Господин Чуков, за последен въпрос към вас. Какво се случи с европейската солидарност към днешна дата? Къде са нашите евроатлантически партньори? Европейската солидарност изчезна. Знаете, че през годините доста така, някои пъти иронично сме питали представители на други политически партии. Помня си към Цветанов съм задавал такъв пряк дебат на този въпрос. Кажи ми няколко европейски ценности, искам да ги чуя. Няколко европейски ценности. И почват клишетата. Върховенство на закона, свободно движение на стоки.
хора, стоки и капитали, сега може би трябва да включим и на вируси. Нали? Защото тази глобализация всъщност доведе до тази ситуация. На другия край на света някой киха и разболява хората. Само след седмици, месеци, тук в България вече има заболели хора, има починали хора. И този либерален модел, че всеки може да прави каквото си иска, може да пътува, да се развява тялото на близки и далечни дестинации, без въобще да се чувства длъжен, да се замисли, чакай там, където отива, има ли болест, има ли зараза, какво е положението там, след това, като се върна, мога ли да заразя някой, не мога ли да заразя някой. Цялото толерантно отношение, което толерирахме, например, циганското население, сега от Италия, от Испания, на Катуни се връщат, огромни групи се връщат и на границата, когато ги питат на кой отреше отседни, защото 14 дни трябва да се под карантина, дава някакъв несъществуващ адрес. След това не могат ги намерят къде ще тъкат из България тия хора, с кого контактуват, кого заразяват. Това са компактни маси. Знаем, че там, за съжаление, при тях хигиената не е на много високо ниво. Ето ви либерализъм. Искам да си задам въпроса така. Отказаха помощ на Италия, отказаха медицински маски, медицинско оборудване. Китай, Куба, Венецуела помогнаха. Кратък коментар, наистина. Приятел в нужда се познава, иначе така на приказки много ги обичат европейците, тези засуканите приказки, нищо не значащи, клиширани и нищо не казващи. Но когато дойде трудния момент, тогава се броят приятелите и тогава се вижда кой е склонен да помогне. Знаете, че Куба и Венецуела са страни под ембарго от САЩ, са с много силно ограничени икономически възможности, но все пак намират начин с доктори, с специалисти, с познание и с човешки кураж да отидат на най-тежките места и да помогнат. Така че визуите за Европейския съюз да си го направи всеки един от нас. Тук е въпросът също тази европейска солидарност. Ние би трябвало да я очакваме от Европа, от еврофондовете. Нали, не забравяме, че ние даваме огромни вноски в Европейския съюз, за да бъдем негов член. Цялата тази ситуация, която се завъртя. Въпросът, който така, може би, към края на вашето интервю, но той е важен въпрос. И той да остане така в мисълта на българите. Къде са евродепутатите? Къде са те, които само преди няколко месеца ги избрахме? Така, аз даже имената вече ми бягат, кои са евродепутати в момента. Спомня си Джамбаски и Слабаков от ВМРО. Къде са те в момента? Нали, само преди няколко месеца, няма и година. Те обещаваха, като ни изберете, ние ще ви представляваме пред Европа, ще направим това, това, това. Какво го правите ви? Харчат се някъде парите, дали са в България, дали са на някой остров, където няма болести. Къде са тия хора? Нека да ги видим, нека те да се изкажат. Какво направиха по въпроса? Какво лобираха? Повечето от тях са заместник-председатели на парламентарните групи в Европейския парламент. Хора с влияние, хора, които имат лостове за действие. Къде са тия хора? Ами няма ги. Така че тия, които гледат в момента, да се дадат сметка, тези, които избрахте преди няколко месеца, правят ли това, за което ги избрахте. Докато е прясно още, така не са минали 4-5 години, защото ще минат тези години и същите пак ще излязат и кажат, изберете ме, много съм хубав, много здраво работих за вас. В трудния момент виждаме, че не работят за нас. Благодаря, господин Чуков, ще търсим отговори.